Здравейте, хора! Днес играем на Mastercraft и по-точно на Escape Game. Измислихме си мини игра, в която оцеляваме в една гигантска къща с моето приятелче. Нека да тръгваме към нея. И я намерихме, което е най-странно. По-точно я строихме, но вътре капаните... Ние я намерихме, но тя беше разрушена, но ние малко я донаправихме. Вътре си има всичко. Да, готина къща. Ако размазваме камената, не ми се сърдите. Така. Първо остави напредата да влезне. Спери остави ме с бисквит. Давай, добре. Отвори ми, давай. Ето, давай. Ти влизай. Давай на ти копча. Не го ли натиснах? Не си. Аз давам тук за като мотора. Давай. Нищо. Давай де. Натискам го, просто нищо не става. Чакай, я, пази си. Не знам как мога да съм го щупил. Не си го щупил, айде. Излизам. Браво бе. Измисля алтернатива. Как го това? Че какво има? Какво има? Какво става, приятелче? Къде ти е именцето? Къде ти е именцето? Тън. Добре, да къде и какво? Ехо, топам. Какво? Какво пък е това? Какъв е този страшен звук? И аз влизам. Приятелче, ще спаса. Ехо, кой е тук? Кой е тук? Майко мила, кой си ти? Не ме отвличай, моля те! Удари ме. Добре, спей. Сега ще сложа... Не виждам нищо! Чакай, махни. Хора, този ме отвлече някъде. Бързо влизам! Добре. Нека да си включим звука, за да можем поне да чуваме той къде е. Така. Видяхте ли? Да, много страшно. Май идва. Май идва. Извади. Ще хода. Така. Хора, трябва да... Това е Escape игра. И както казах, трябва да намерим разни неща в нея, такива предмети. Идва! Бързо да се скрия! Скрих се. Дано да не ме види. Това приятелче. Така. Добре. Майко, това е тук. Скрих се поне. Това. Каква е зловеща музика? Бързо! Я, тихо! Сега да го гледаме. Ще ме види. Така. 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 Тук пише някаква изстрелвачка. Видях тайна врата. Така.
Майко, той идва! Той идва! Бързо, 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 бързо! Тихо, тихо, тихо! Бързо, бързо, страх ме! Дано да не стане. Дано да не... Майко, това приятелче много страшно! Майко! Айде! Дай се разкара! Майко мила! Скенчето ми не може да издържи, но... Какво? Какво не? Айде! Бързо бегай! И там би трябвало да има чест, където има пакли. Бързо, това някъде да се скрия! Бързо! Скрих се. Ей! Дома да е съм едно чести. Айде да продължаваме, че вече 6 минути. Той много харесва един май този човек. Бързо, хора! Къде се? Така. Затвори бункерчето. Ще си спия млекото. Стана над мене, бързо! Късмети, така взимам скришни места. Мега не мога да ходи по-бавно, че... Така хора. Yes! Някакъв каравел. Майко, има реклама тук. Хора, някаква реклама тук има на тази игра. Ще помня за коментари. Не. За къде е този ключ? Бързо, той да се разкара. Айде бе разкара, приятел. Къде би изчезна? Майко мия. Две минути, какво? Не съм така. Ще хора съм клекнал да не ме чува. Ето ви, ти върти. Кой стана? Опа! Бързо! Бегай! Това метална врата ли? Ето за тук е ключът. Бързо. Какво тук? Май с това яйце. Не знам, но мисля, че с това яйце май трябва да го разсея. Мистър! Ей, чудовище! Разсей се с това. Майко! Майко! Не! Това не беше много добра идея. Като гледам така. Майко, защо много? Бързо да махне тази барикада гледам. Тук беше ключи, ще използвам факла. И доста го вече. Хора, не знам какво става. Заключвам се в тази стая. Хари!
О, май тук имам чест да ви кажа. Айде. Хора да ви кажа, че май тук успях за сега. Да мина, не, тук няма чест. И тук няма чест. Ако тук един почти. Вече един. Тук няма чест. Yes! Злато е още на... Чак, че тук понеже Коледа и гърми толкова силно, че направо... Да, бе, гърма с пистолети. Трябва, че ти къде си? В коя стая си хванато? От този пич. Майко, той пред вратата ми бърза да се скрие тук. Бързо, хора, нямам писал какво да правя. Как успя? Бей! Тън, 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 тън. Поне не ме видя. Той е всъщност... Тук махнах барикадата и ето май за къде... Бързо да бегаме. Чакайте, май забравя нещо. Ами, май... Не, моето приятелче трябва да го освободя. Бегай в устата ми! Идвам, къде? В коя стая си? Това е едната причина. Идвам. Как точно? Да не си в... Айде, стига с тия глупови реклами. Приятел, че трябва да го намеря, то е най-важно от всичко. Приятелче? Да си, приятелче. Не мога да се забърната. Майко! Ти знаеш ли какво преживях тук? Ами не, защото аз... Има награди в честовете, което е готино. Добре. Добре, хора! Това беше от нас. Чакайте малко. Има още един ключ. За къде може да бъде? Така, нямам представа за да може да бъде. Чакайте. Трябва да има два ключа. Чакайте за... С арбалета ще го оцеля. Това беше само сън. Чао, хора! Това беше от нас с моето приятелче. Ако искате да видите дали съм го спасил, ще има втора част на това нещо. А сега чао!